наскача. Ти даваш по 5 лева или? Фанали? Аз ти казах, че се окъпа и се окъпах. А тук е така. Да. Скат. Слиза на 2 метра е така на 10 на 15 метра, 20 и след това става на 3 метра и половина. Значи натам спада навътре, викаш. Дълбочината. Става до 4 метра. Защото тук е дълбоко, аз се почтах. 2 метра. И ти като мене не купуваш батерии вече. А това зарежда ли се? Да. Сега най-добрият Това номер. от панера. А що не го направиш на по-дълбоко? Сега е по-добрият номер. И аз едно акумулаторче от това къде ми го правите и трите ги Да зареждам. приготвим дюшека. И ще има Не, ево. няма консумация толкова малко. Мале му паси. А сега, ама...